Здравейте, приятели! В този урок ще разгледам функционалността на медийната библиотека на WordPress, а именно качване на файлове, управление на файлове, вмъкване на файлове в публикации или страници. В момента се намирам в празната медийна библиотека на нашия тестови сайт. Нека да добавим изображение в нея. За целта следва да кликнете на Add New, независимо дали ще направите това от бутона горе или от менюто в секцията Медия. В предните уроци споменах, че можете да качите файл чрез drag and drop или чрез селектирането му от бутона Select Files. Напомням, че out of the box вие сте лимитирани само до няколко мегабайта за файл. Не се тревожете, в специален урок по-нататък ще ви покажа как може да заобиколите това ограничение или да го премахнете изцяло. В случая обаче ще добавя изображението директно в дадена публикация, като използвам визуалния редактор. Ето защо сега ще напусна медийната библиотека и ще създам нова публикация. Въвеждам нейното заглавие и някакъв примерен текст. Сега ще кликна на бутона Add Media. Това отваря медийната библиотека в отделен прозорец, без да напускам визуалния редактор. Нека да видим с какво разполагаме out of the box. Меню Insert Media, в което можем да изберем или вече качен файл, или да качим нов такъв. Меню Create Gallery, чрез което да създадем базова галерия. Конкретно за опции за галерия и за WordPress ще има отделен урок след време. Също така имаме меню за задаване на основното за публикацията изображение, така нареченото Featured Image, меню за вграждане на мултимедиа от външен източник. Нека да започнем с качването на файлове. Тъй като библиотеката е празна, вие можете да качите файл в един от двата таба, Media Library или Upload Files, но по принцип е желателно да изберете Upload Files, когато библиотеката съдържа файлове. Ето защо сега ще отида точно на този етап и ще кача едно изображение. Избирам да направя това чрез бутона Select Files и съответно чрез диалоговия прозорец. Ето, изображението вече е качено и селектирано, което означава, че аз мога да го вмъкна в публикацията директно. Ако го бях качил чрез медийната библиотека, извън визуалния редактор, тук просто щях да го селектирам за вмъкване в съдържанието. Нека да разгледаме с какво разполагаме. URL за изображението, поле за промяна на неговия тайтъл, поле за разяснителен текст, така наречения caption текст, поле за алтернативен текст, поле за описание. След това имаме на разположение опции за подравняване на изображението, дали то да играе ролята на линк към дадена дестинация, неговият размер в съдържанието. За видовете размери ще стане въпрос малко по-късно в този урок. Нека сега да попълним тези полета. Обръщам внимание най-вече на алтернативния текст, тъй като той е важен за SEO. Подберете най-подходящите ключови думи за това поле. Освен това, файловите имена и тайтъл текстовете следва да съдържат релевантни ключови думи. Същото важи и за описанието и кепшена. Стремете се тези текстове да не са еднакви. Алтернативният текст, описанието и тайтъла са за целите на индексирането от страна на търсачките. Caption текста е изцяло за посетителите. Чрез него обяснявате какво е показано на изображението. Това не означава, че всъщност той няма да бъде индексиран. Сега да избера подравняване на това изображение. По принцип аз обичам да центрирам изображенията. Относно линка зад изображението. Опциите в случая са линк към самия файл, пак линк към него, но вече под формата на специална страница, в която се вижда само изображението, външен линк или съответно без линк. Аз избягвам да поставям линкове зад изображението, освен ако не съм ги вградил от външен сайт и не съм задължен да направя този линк по смисъл на лиценза на даденото изображение. В случая ще избера опцията без линк. Нека сега да определя размера на изображението в сайта. Out of the box вие разполагате с три възможности – Thumbnail, Medium и Full Size. Малко по-късно в урока, както вече стана наясно, ще видим как можем да ги настроим и съответно откъде. Но тук трябва да направим оговорка. На този етап
ние сме лимитирани само до възможностите на WordPress подразбиране. Иначе за нетърпеливите, в описанието под видеоклипа ще видите линк към една статия в OptiBG, от която ще научите как да промените изцяло тези размери, как да регенерирате нови миниатюри и как да добавите ваш къстъм размер. Но за това малко по-късно. Сега ще избера Full Size. Виждате изображението в пълния му размер в публикацията. Под него виждате и кепшена, който въведох преди малко. Кликвайки на изображението, получавате възможност за промяна на подравняването, за редакция на мета-елементите или за премахването му, чрез хикса в горния десен ъгъл, както и чрез Delete от клавиатурата, което реално погледам, че свърши същата работа. Нека сега да кликнем на бутона за редакция. Отваря се прозорец, в който можем да променим кепшена, alt текста, подравняването, размера, линка, редакция на оригиналното изображение, подмяна на изображение и съответно адванс настройки. Сега ще премахна кепшена и ще ви покажа адванс настройките. От тях можете да промените атрибута на title на изображение, да добавите CSS клас, да определите дали линка следва да се отваря в нов прозорец, ако съответно има линк зад изображението, както и да зададете параметри за самия линк. Нека да запазя промените. Виждате, че вече кепшена го няма. Съответно, ако кликнете на Add Media, ще видите каченото изображение в библиотеката и ще можете да го изберете отново за друга публикация или страница. Също така, ще можете да качите и друго изображение. А сега нека да поставим същата картинка, но с размер thumbnail. Виждате как изглежда тя в този си Out of the Box вид. Нека да я подравним вляво. А сега да променим съхраненият кепшен за оригиналното изображение. Редакцията ще направим чрез Add Media бутона, като изберем изображението в библиотеката. Премахвам кепшена и WordPress запазва промените автоматично. Сега ще вмъкна това изображение с Medium размер. Нека да го подравним и него в лявата част на публикацията. Сега да се върнем в първия добавен вариант на тази картинка, а именно Full Size. От бутона за редакция можете да зададете и къстъм размер, ако знаете колко точно пиксела са ви необходими за дължина и ширина. Но ако не сте убедени в точните размери, а искате да напаснете картинката спрямо текста, то WordPress ви дава тази възможност чрез кликване в един от краищата й и чрез влачене на мишката с клик на лявото копче, вие ще можете да зададете по-голям или по-малък размер. В случая, както виждате, не можем да зададем повече от Full Size, затова ще го смъвим. Готово! А сега нека да го оголимим, за да видите обратната процедура. Чудесно! Нека сега да изберем това изображение за Featured Image и да запазим черновата. А сега да вмъкнем изображение от външен източник. Ще използвам същата картинка, но вече от моя блог optibg.com. Отивам на началната страница на блога, отварям изображението в отделен прозорец и копирам неговия URL. Връщам се в публикацията на тестовия сайт. И избирам Add Media. Пействам URL-а и системата веднага предоставя изображението. От тук мога да въведа caption и alt text, както и да подравня картинката. За линк отново задавам None, но моята препоръка е за всички външни изображения да поставяте линк към оригинала или най-добре към сайта, откъдето сте я взели, както и описание в кепшена. Също така проверявайте дали изобщо имате право да вмъквате изображението. Тоест, уважавайте авторските права и ги спазвайте съответно. Виждате как изглежда изображението. Сега ще го премахнем. Готово. Сега ще публикувам статията. Нека да я видим как ще изглежда в сайта ни. В текущата тема, фичерът изображението се показва най-отгоре. В самата публикация виждате и останалите размери. Така, а сега да се спрем на опциите за тях. Отиваме в Settings, Media. Виждате зададените размери за всеки вариант. Но какво всъщност представляват тези размери? Когато качите картинка в WordPress, системата съхранява метаданните, които въвеждате за нея и я поставя в директория, която е част от вашата upload папка. Но в този момент WordPress генерира и три копия на това изображение, които са в зависимост от настройките за тези размери.
Тоест, когато вкарвате изображение с даден размер, вие де-факто вмъквате някои от неговите генерирани варианти. Тоест, оригиналното изображение не се променя, освен ако не го промените вие. В това меню можете да зададете ваши размери за всеки един вариант, както и да управлявате как е подредена вашата библиотека. Съветвам ви да оставите отметката в долната част на екрана, както и да премахнете отметката под Thumbnails. Повече по темата прочетете в статията, която ще открите в описанието на клипа. Съхранете вашите настройки. Сега да се върнем в медийната библиотека. Избираме каченото изображение, кликваме на него и виждаме, че в появилия се прозорец има различни опции. Една от тях е Delete Permanently. Така може да изтриете изображението и неговите миниатюри от вашия сървър. Нека сега да видим и Attach Page за това изображение. Ето как изглежда той. Ами това е за този урок, приятели. По-нататък ще създавам специален урок, в който ще обединя информацията за статиите за миниатюрите, която е в линка по-долу, както и информацията от една друга статия, която също е в описанието. И в нея се разглежда точно как да оптимизираме изображенията за SEO. Ще разгледам описаните плагини за WordPress и ще ви покажа на практика тяхната функционалност. Ако този урок, който току-що гледахте, ви бил от полза, ще се радвам да го споделите в социалните ви мрежи. Също така, ако имате въпроси, аз съм на ваше разположение. До нови срещи, приятели!